Филмът е вдъхновен от действителни събития. Смели кискеаноси, нека днес извисим песента си с емоция жива. Искаме отговори. И нека покажем на целия свят, нашето знаме не падало в битка. Вече 7 поредни дни граждани от всички възрасти и слоеве на обществото са се събрали пред изборната централа и искат прозрачност на текущото разследване на новата автоматична система за гласуване и на проблемите, които се появиха с нея. На Ел Монументо се е събрало огромно множество. В знак на единство хората са запалили свещи. Всички са обединени от обща кауза. Няма да спра да се боря за моята страна. И журналистът Северино Батиста изчезна. С тези кадри се включваме от Ел Монументо. Омръзна ни. Корумпираните държавни служители крадат от страната, а децата ни се учат под манговите дървета. Така живеем! Отмъщението. История за въжето. Добро утро на всички пътници! От името на Скайкана ви казваме добре дошли в централния град на Сантяго де лос Кабайерос. Кацнахме в 9:25 минути. За ваша безопасност, моля останете в седалките с коланите, докато самолетът не спре напълно и знакът за коланите не изгасне. Благодарим ви и ви желаем приятен ден! Хайде да влезем. Шесто гише, моля. Добре дошли. Добре дошли. Пристигна.
Ти си хлапе под дяволите. Братовчете, аз съм! Не стреляй! Аз съм! Не стреляй! Отвън има още. Ще те чакам на паркинга. Внимавай! Внимавай! Медиите наблюдават Фернандо Флорентино. Направихте ли му солна баня? Прасетата много обичат солена храна. Ще те изядат целия. Само зъбите ти ще останат. И кътниците. Каква ирония! С тази приказлива уста. Все ти казвах да мълчиш, повтарях ти да млъкнеш. В затворената уста не влизат мухи. Погледни се. Целия си в мухи. Но ти не спираше да ме дразниш и да говориш глупости. А сега ще нахраниш свинете ми. Нали? Защото си доносник. Лайно такова. Нещастник. Мили Боже! Ало, говори. Казвай по-бързо. Как така е избягал? Избягал е? Вие сте пълни нещастници, глупаци! Клотилде! Клотилде! Извикай нашите хора, където и да са, да дойдат веднага. Таво получи виза и замина за Европа. Май за Италия. Не издържа. Под дяволите. Оцели точния момент, братовчеде. Точно сега ли намери да дойдеш? Изборите минаха и още не знаем кой печели. На хората им писна. Протестират по улиците. Нещата не вървят добре. Казват, че президентът може да не отстъпи властта. Страната е прецакана. Наистина, много лош момент оцели. Братовчеде, как разбра, че ще съм на летището? Виж, братовчеде, ти си човек, който има много врагове тук. Търсят те. А и ние знаем всичко, което става тук. Особено сега, когато съм свързан с правителството. Уредих си добра сделка. Представяш ли си, братовчете? Страната е прецакана. Но аз се уредих добре. Не се тревожи. Ще разбера кои са онези. Я виж кой е там. Ела тук, сине! Хайде, приятелче, не се срамувай. Това е Чичо ти. Ето за това страната ни трябва да се промени, за да има той по-добро бъдеще. Това е синът ми, Рафелито. Много е срамежлив. Това е Чичо ти, Луисито.
Не знаех, че имаш син, братовчеде. Рефелито, приятно ми е. Как си? Братовчеде, той не говори много. По-точно спря да говори. След това, което стана с майка му, всичко се промени. Но с всеки ден е все по-добре. Какво е станало с нея? Обичаш ли пиленца? Искаш ли да го кръстим, да го наречем Рапелон? Трябва да тръгвам до после. Тук си в безопасност, спокойно. Никой не знае за това място. Идвам тук, за да избягам от града. Оставих ти дрехи на леглото. Мисля, че ще ти станат. Не се тревожи. По-късно госпожа Франсия ще ти приготви закуска. Рафелито, грижи се за чичо си. Подай ми един от онези крекери. Ето, подръжко. Трябва да намерим начин. Не, той ще дойде. Защо не сте всички? Господин Хименес и господин Набрео се извиниха. Ще дойдат по-късно. Кажи им да не идват. Мухлювци. Избягал е. Как е възможно? Господа, моля ви, гледате така, сякаш някой е умрял. Какво е станало? Знаем ли къде е семейството му? И приятелите му? Някой да ми каже какво е станало. Някой ще ми каже ли какво става по дяволите? Прав си, приятелю. От дяволите. Това става. Помниш ли флашката, за която говорихме? Помниш ли я? Тя е в града. Знаете ли, в момента съм малко объркан. Какво ще правим? Не знам, но трябва да направим нещо. Млъкнете, като кокошки сте. Флашката не бива да се появява. Ако се появи, сме прецакани. Ако има копия, с нас е свършено. Говорите прекалено бързо. Нека просто предложим награда за главата му. Може да се направи, нали? Разбира се, той е просто човек. Не. Не е просто човек. Той е машина за убиване. Животно. На летището е убил 3. Разбираш ли? Този негодник ще насъскаме армията срещу него, а след това ще се обадим на пресата и ще им кажем, че е бил просто терорист. Великолепно. Пресата ни държи подокойни души топките, а ти предлагаш да ги поканим сами. Добре, намерете го. Бързо. Какво ще правим? Рожденият ми ден е скоро. Няма да оставя този негодник да ми развали фиестата. Да чака. Ставам на 50, мамка му. Вървете. Срещата приключи. И какво да правим? Нищо. Не говорете с никого. Не се виждайте с никого. Аз ще пия вино с дявола. За негово здраве. Може да ни изпрати помощ. Господине, искам да купя този нож. Кой? Този ли? Да, този. Не се продава, синко. Баща ми имаше такъв. И той беше месар като вас. Този беше на баща ми. Скоро ще бъде на сина ми. Вижте, ще си платя добре. Нали ти казах, че скоро ще има нов собственик? Татко, стига, вземи парите. Имаме 1000 ножове, а ни трябват пари. Дай го. Дай парите.
Поправяме всичко. Идвам! Идвам под дяволите! Мамка му! Какво толкова? Човек не може да се изсере на спокойствие. Кой е скрил тоалетната хартия под дяволите? Мога ли да ви помогна? Искам информацията от тази флашка. Леле, приятелю, каква е тази вектория? Хората вече не ги ползват. Всичко е в облака, не си ли чувал? Не си ли? Кажи паролата. Не знам. Да не си я откраднал? Трябва ми паролата, за да вляза. Боже, как може да не знаеш? Искам информацията от флашката. Това вече е друго нещо. Този, от когото си я взел, има ли някакви прякори? Пробвай сел Калво. Не. Много ли е плешив? Лъснато кубе. Луис Андрес Валерия, познат като Въжето. Не, друга е. Пробвай с Луис Андрес Валерио. Кой си ти? С какво се занимаваш? Вземи си парите. Не ги искам. Върви си. Моля те. Отпечатай всичко. Да не ми навлечеш беля. За последната десетачка. Не пипай, това ми е записвачката. Да не си крадец. Да, още 10. Намираме се пред дома на сенатор Флорентино. Според полицейските доклади, Северо Батиста е видян тук за последно. Той е разследвал следа, свързана с сенатора по времето, когато е изчезнал. Пак тази откачена кучка. Ще видиш. Семейството му е говорило с него за последно преди повече от 2 дни. Полицията все още не знае къде се намира той. Някой ден ще я намерят с уста пълна с мухи. Не умее да мълчи. Скоро ще я убият. Обществена тайна е какво се е случило тук. Това е 3-тият случай на изчезване на журналист. Представянето на 2 от случаите като самоубийства не е достоверно. Граничи с абсурда за тези, които са ги познавали. Сенатор Флорентино, един въпрос. Трябва да спрете да ме тормозите. Не искам да съм груб с красива и талантлива жена като вас, но нарушавате личното ми пространство. Сенаторе, признавате ли, че моят партньор... Не. Признавам, че бих искал да намеря този млад и обещаващ журналист. Човек, който може да я стимулира и забавлява. Може би тогава ще спре с фалшивите новини. Нямате ли си друга работа? Това бяха последните думи на сенатор Флорентино. Но това е той. Сенатор Фернандо Флорентино. Платили са му куфари с пари, дрога и други неща. Мили Боже! Господи, в какво си се забъркал? Полицията не си върши работата. Полицията не преследва престъпниците. Хубавото вино няма равно. От хубаво грозде. На хубава земя. От добра реколта. И така нататък. А после отлежало в дъбови бъчви, които му придават този аромат, дават родословие на тази благородна течност. Така е. Нищо не разбираш, командо. Къде е твоят братовчет Луис Валерио? Какво искате да кажете, сенаторе?
Хубавото вино не крие своя аромат и не лъже. Затова ще те попитам още веднъж. Сито Рафаел Коядо. Къде е въжето? Мъртъв е. Не го ли поръчахте? Знаеш най-добре от всички, че избяга. Той ти е роднина. Трябва да знаеш къде е. Вижте, сенаторе, срам ме е, че този убиец носи моята кръв. Проклет предател. Продаде страната си и ни остави да се спасяваме. Но не се тревожете. Ако го видя, пръв ще го гръмна право в лицето. Този път няма да избяга. Това ми харесва. Намери го. Убий го. Освен това ще е много удобно и за двама ни. Нали не би искал братовчет ти да научи малката ти тайна? Командо, преди да дойдеш у дома, се къпи. Рафелито, за мен ли е? Бързаше да дойде тук. Не искаше да се разтопи. Не съм го виждала да се държи така. Благодаря ти. Госпожо, от кога не е говорил? Повече от 4 години. Какво му се е случило? Вижте, по-добре питайте баща му. Той знае какво да ви каже. Рафелито, пусни тази гугутка и слез преди да си паднал.
Шефът иска това. Знаеш. Протестът преминаваше мирно до момента, в който полицията използва сълзотворен газ. Те откраднаха изборите, щяха да са пълна измама, затова ги отмениха. На народа му писна, а те го провокират. Не искаме насилие. Госпожо Франсия! Рафелито! Рафелито! Госпожо Франсия! Госпожо Франсия! Внимавай, ще катастрофираме! Брум, брум, брум! Внимавай, да не удариш това куче! Внимавай! Гледайте, това е чудо. Чух двама мъже, една жена и дете. Да вървим. Командо! Какво има? Добре ли си, командо? Какво правиш в дома ми? Сенаторът ни прати да убием въжето. Не ме убивай! Не дей! Добре ли си? Да. Рафелито! Ела тук, синко! Рафелито! Еха! О, това ми харесва! Ще е едно от най-хубавите партита, които съм правил. Фиеста.
Фиеста. Не забравяй кой прави това за теб. Вие, сеньор сенатор. Какво стана с свинете ви? Вирус. Африкански вирус по свинете. Министърът на земеделието заповяда да убият прасетата ми. Още не ми е платил. Защо вирусите не нападат хората вместо прасетата? И без това сме твърде много. Не мислиш ли? Бяха много сладки. Искаш ли нещо сладко? Да. Това са моите специални прасета. Не са ли сладки? Как не са се заразили? Охо, специални са. Храня ги със специална храна. Така ли? С каква? С човешко месо. Казах ти, че сме много. Много си забавен. Това е забавно. Майко мила! Какво има? Не отговарят. Сякаш са изчезнали. Или са отишли да пият. Чакайте, сеньор сенатор! Ало? Ало, аз съм. Кой? Ованди от магазина. Аз ти продадох телефона, от който говориш. Какво има? Онази побъркана кучка иска да говори с теб. Дай ми това. Пусни. Дай го. Господин Валерио, казвам се Летисия Родригес и съм. Да, знам коя сте. Искам да се срещнем. Кога? Ами... Звучи интересно. Луисито! Ще ви звънна пак. Трябва да затварям. Луисито! Луисито! Все още никой не знае какво се е случило с журналиста Северино Батиста. Северино е изчезнал по време на работа. Той е третият изчезнал журналист напоследък. Семейството му настоява властите да разберат какво се е случило с Северино Батиста. Кажете му, че си изплащам дълга. С това ще плати за кампанията си. Каза, че ще е в долари. Да говори с венецуелеца. Той ще помогне. Ела с мен си то. Може ли да ви питам нещо, сенаторе?
Седни там. Може ли да ви задам един въпрос? Слушам те. Знаете, че се движа много. Колко предлагат за флашката, която се предполага, че е уважето? Разбирате ме, ще взема моя дял. Искаш да припечелиш? Някоя троха. Да, някоя троха. Командо, знаеш, че не обичам изобщо да увъртам. Чух, че... Млъкни. Седни. Тоно, удари го 2 пъти. Ах, карамба. Мислеше, че няма да разбера ли, че въжето е в малката ти къща в провинцията. Така ли? Ти си лайно. Ти си измет. Затова си при мен. Чуваш ли? Тоно. Чуй ме хубаво. Ще ми доведеш въжето. Заедно с флашката. Ако не го направиш, твоето синче Рафелито ще свърши в скута на грингото и ще пее честит рожден ден. И не си помисляй да преговаряш с мен. Плъх такъв. Хлебарка. Как може в града да има язовир и да няма течаща вода? Луис Валерио, приятно ми. Летисия Родригес. Удоволствието е мое. Казват, че имате флашка пълна с изненади. Кой го казва? 3 наемни убийци от Колумбия. Вчера са ги намерили мъртви на летището. Невероятно. С това ще изправим корумпираните пред съда. Още не. Трябват ми още няколко дни. Тогава ще ви дам документите и флашката. Къде е тя? Скрил съм я, спокойно. Ще я получите. Кога? С някои от тях имаме неуредени сметки. Запозната съм с миналото ви. Въже. Представям си какво сте преживели в Щатите, за да се върнете тук. Но всичко това е минало. Започнете наново. Както казах, дайте ми няколко дни. Луис, вижте, внимавайте с братовчет си и ми простете. Не знам дали сте наясно, но той работи за сенатор Флорентино. И го повишиха, защото уби съпругата си по заповед на сенатора. Как така? С нея се разбрахме да се срещнем. Тя имаше информация, която щеше да сподели. Но я откриха мъртва. В една река. Уж се е самоубила. Явно всички в страната са готови да го направят. Луис, хайде да караме мотора. Не сега. Не разбирам какво се случва тук. Аз съм бизнесмен. Не разбирам нищо от политика и не познавам политици. Искам само да оставите мен и близките ми на мира. За това ви моля. Рефелито! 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 Рефелито!
Рафелито! Рафелито! Рафелито, спокойно! Тук съм! Стига! Успокой се. Заповядайте. Госпожо, момент. Какво му стана на Рафелито? Горкото дете. Какво му стана? Кажете ми. Вижте, когато беше на 5 години, изчезна. Търсихме го навсякъде. Бил е в града. Горката му майка, мирна праха и направо, щеше да полудее. Слава Богу, че той се появи на другия ден, просто така. Сякаш някой го беше захвърлил. От онзи момент не проговори повече, докато не видя вас. Водихте ли го при специалист? Какво казаха? Не съм сигурна. Трябва да питате баща му. Прави така всеки път, щом види онзи гринго. Командо, какво се е случило? Добре съм. Арестувах един престъпник и той ме удари с лакът, но съм добре. Къде е Рафелито? Вътре е. Сине, нося ти сладолет. Когато сме заедно, не ще ни победят! Когато сме заедно, не ще ни победят! Уморени от злоупотреби и несправедливост, питаме какви са новините от разследването на седмината замесени в случая с наркобарона Нарцисо Пеня Ел Клаво. Скоро ще имаме доказателства. Не са 7, замесени са повече от 7. Мисля, че дори президентът участва в това. Ще продължим да излъчваме. Ще се наложи да отменим фиестата. Ще трябва да се покрием, докато този скандал отихне. Не става така. Аз имам рожден ден и ще има парти. Баща ми проектира цялата верига, с която обработват евтината стока, която пристига от Хаити. Кой ще вкарва стоката в САЩ, а? Точно. Млъкни, върши си работата и ме защитавай. Платихме ти достатъчно. Така да е. Само погледни това. Прекрасно е. Каква красота! Какви цветове! Мога да уредя канабята, която обичаш толкова. Ще я заключим и ще празнуваш там до насита. Така ли ще я украсят? Точно така. Обещавам. Малко вдигни ръката. Така ли? Да. Това е много лесно. Да го направим пак. Нагоре ли? Да. Ето. Посолска работа. Научих се. Братовчеде. Ела сме във фермата. Едно теле се... Да вървим. Добре, проклетото теле трябва да е тук някъде. Помниш ли, че като малки се криехме тук? Нашите се побъркваха, докато ни намерят. Сито! Сито!
Спомняш ли си как играехме на Каман Аи, на Пика-Пика, на Криеница, мамка му, на Гоненица? Бяха хубави времена. Ти винаги печелеше. Къде е флашката? Значи ще ме убиеш? И ще ме хвърлиш от моста като жена си ли? Млъквай. Тя е разбрала откъде печелиш парите за Рафелито и е щяла да проговори. Казах ти да млъкнеш. Какво си мислиш, че знаеш? Накараха ме да й затворя устата. Опитах се да я вразумя, но тя не искаше да слуша. Щеше да проговори. Блъснах я. Не съм престъпник. Не съм проклет убиец като теб. Продал си душата си. Сега си обикновен пияница. Върви под дяволите. Тук политиците те карат да правиш неща, които не искаш. Предай се. Да не си мръднал. Ще се избият един друг. Нека, остави ги. Не бързаме. Дай ми пистолета и се предай. Казах да се предадеш. Само крачка и ще те убия. Кълна се! Тихо! Върви. Искаш да се предам? Представиш ли си? Синът ми да разбере, че съм знаел. И не съм направил нищо. Какво ще си помисли за мен? Върви. Знаех за моето момче, но не направих нищо. Не спирай. Дадох флашката на сенатора. Чуваш ли? Тя е от тях. Пратиха ме да те убия. За сина ми, братовчеде. Направи го за сина ми.
Няма да спра да се боря за страната си. Вие сте свидетели. Наскоро откриха градската болница. Влизаш и дори нямат системи за болните деца. Говорете за това! Говорете! Нали точно това правим? Рафелито, баща ти умря. Убиха го. Кой го уби? Понякога животът те мами. Баща ти беше пълен с алчност, искаше още и още. Беше забравял кое е важното – семейството. Не се тревожи. Ще го погребем. Не. Не и пиленцето. Ние се грижим за тях. Ясно? Деца, по-бавно. Чакайте. Чакайте, татко. Дайте ми секунда. Спрете, стойте близо до мен, не се отдалечавайте. Дръжте кучето далеч от бордюра. Дойдох да изкажа съболезнование. Добре, госпожице. Добре, госпожице. Флашката, за която говорихме, Луис, ти... Утре. Качвай се. Помниш ли, когато си изчезнал? Този страх ще свърши днес. С теб не се боя от нищо. Изпратете всички. Искам този негодник да умре още днес. $500 000 за този, който го нареже за свинете. Клотилде, обади се на грингото и му кажи да се скрие в дома си. Кажи му какво става.
Не вдига. Проклет негодник. Къде отиваш? На сигурно място. Как е влязал без никой да го види? Готов ли си? Да. Дръж се. Ела! Излез! Излез! О, излез! Не хапя! Излез! Излез по дяволите! Днес ще умреш. Не, чакай, какво? Не съм направил нищо. Не съм аз. Сенатор Флорентино е. Той иска да умреш, а не аз. Рафелито. Рафелито, ела. Не се страхувай. О, Боже. Знаеш ли какво правя с избратени като теб? Стига, моля те. Виж, аз съм бизнесмен. Ще ти платя колкото кажеш. Ясно? Само ме отвържи и ще се разберем. Кастрирам ги. Днес няма да има сделка. Рафелито, той те е насилвал. Ето, вземи. Луисито. Не мога. Моля ви, не правете това, не дейте. Не. Имам син. Имам дъщеричка. Семейство. Моля ви, не. Сключих сделка. Платихме на техните на границата. Сключих сделка. Платихме им. Моля ви, не дейте. Здравейте, съжалявам, че се забавих. Здравейте отново. Трябва да говоря с отговарящия за комуникациите на президента. Спешно е. Един момент, моля. Под дяволите. Не съм тук. Под дяволите. Казах, че не съм тук.
Направи каквото трябва. Ти стой тук. Ще се видим утре. Атакувал е имението, спрели са го. Изпращаме армията там. Убили ли са го под дяволите? Въжето е мъртъв. Убили са го. Трупът му е надупчен в пикапа. Клотилде! Къде си, Клотилде? Дойдох да те убия. Развържи ме. Никой не може да те спаси. Луисито, това, което стана в Ню Йорк, не беше лично. Беше работа. Само работа. Да сключим сделка. Винаги е така, когато някой е пред смъртта. Иска да сключи сделка. Не е ли странно? Моля те. Имай милост. Знаеш ли защо ме наричат въжето? Защото стягам като примка. Ще си доволен. Ще ти дам много пари. Всички пари на света. А после ми предлага всичко на света. Всички пари и хубави неща. А после започва да се моли. Стига толкова млъкни. Не бъди глупав. Ще те компенсирам. Добре. Да сключим сделка. Имаш 10 секунди да стигнеш до вратата. Ако успееш, ще те пощадя. Давай.
Какво? Ще ме простреляш в краката ли? Не, само в единия. Сключихме сделката. 10 секунди вече текат. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Проклет негодник! Седем, 8, 9, 10. Не, махни го от мен! Не! Не! Махни го! Луисито! Чичо, Луисито! Луисито! Ела, президентът говори по телевизията. Току-що чухме прощалната реч на президента, след дългия процес, изпълнен с обвинения в измама и разкриването на доказателство, което свързва пряко членове на правителството със случая на наркобарона Нарцисо Пеня Ел Калво. Замесени са съдии, генерали, сенатори и инженери. До тук са 9. Тялото на американския инженер Томас Минг е открито пред къщата на сенатор Фернандо Флорентино. Самия сенатор Фернандо Флорентино е обявен за изчезнал, но някои смятат, че е напуснал страната. Това определено обетнява наследството, което той оставя. Това е велик ден за доминиканците. Усещаме крилата на справедливостта и промяната и се надяваме на ново начало с новото правителство. Бих искал лично да благодаря на нашата журналистка Летисия Родригес за нейния разследващ доклад. Лети, благодарим ти за отдадеността и смелостта. Здравей. Здравей! Поздравления. Браво. Нямаше да се справя без теб, така че аз благодаря. Имам един въпрос. Как убеди президента да приеме поражението си? Казах му, че и той е в списък. Чудесно. И аз имам един въпрос. Защо изтри името на Сито от файловете? Горкият се беше забъркал и не знаеше как да се спаси. А и е баща на Рафелито. Здравей, Лети. Говореха за теб по телевизията. Това пък защо е? Хайде, Рафелито, тръгваме. Още един въпрос. Слушам те. Ще приемеш ли покана за вечеря? Трябва да го отпразнуваме. Дори да не искаш, вече си част от това. Ами... Ще говорим някой друг път.
Искаме само основните неща – вода, електричество и образование. Един ден ще убия убиеца на баща ми. Ще видиш. Участваха Мани Перес, Феликс Герман, Уилсън Уреня, Андерсон Гарсия, Ана Лапойнте, Джейсън Андорс и други. Сценарист и режисьор Мани Перес. Ролите озвучиха артистите Симона Стоянова, Светлана Смолева, Владимир Колев, Момчил Степанов, Васил Бинев. Преводач Пламен Озунов. Тон режисьор Стоян Стоянов. Режисьор на дублажа Илияна Накова. Студио Медиалинк.